Simply clever. Горна Оряховица стана домакин на четвъртия кръг от националния шампионат по планинско изкачване с автомобили. Планинско Раховец-Лясковец е сравнително ново състезание, то се провежда за пета поредна година. Организатор на надпреварата от нейното създаване е автомобилен спортен клуб Етър Рейсинг, главно в лицето на неговия председател Димитър Стефанов. Този клуб организира и състезанието по затворен маршрут в Велико Търново. Надпреварата беше подкрепена и от община Горна Оряховица, община Лясковец и, разбира се, Българската федерация по автомобилен спорт. Административният и технически преглед, както и официалното откриване се проведоха в центъра на Горна Оряховица. В планинско Раховец-Лясковец 2017 участие взеха 34 състезателя, точно толкова колкото и миналата година. По принцип, планинския шампионат поддържа сравнително постоянен брой състезатели, за разлика от други автомобилни дисциплини, където техния брой рязко или постепенно намалява. На това състезание своя дебют в шампионата направиха двама участника – Веселин Благов, който се е състезавал преди това в друга дисциплина – автокрос, и варненецът Тихомир Танев. Веселин Благов ще стартира с напълно нов автомобил в категория HC1, който е създаден на базата на Ford Fiesta S2000. Състезателната машина е с изцяло тръбна конструкция и двигател, който е разположен централно. Работата по създаването на автомобила е отнела повече от 3 години. Трасето на планинско Раховец-Лясковец 2017 беше скъсено с близо 850 метра поради провеждащия се в близост Мото Рокфест Велико Търново. Това обстоятелство постави спортните комисари и организаторите пред дилемата дали в неделния ден да се проведат 3 или 4 състезателни манша. От съображения за сигурност и вслушвайки се в позицията на повечето от участниците, се реши маншовете все пак да бъдат 3, както беше и по предварителната програма. Състезателите се строиха пред сградата на община Горна Оряховица за официалното откриване. След приветствените думи на организаторите, официалните лица и представители на общината, участниците в техните автомобили се отправиха към трасето за провеждането на тренировъчните маншове. Преди началото на тренировъчните квалификационни маншове се проведе брифинг с състезателите, на който беше пояснен специалния правилник на надпреварата. Представителят на домакините от Етър Рейсинг Калин Стефанов се класира на 4-то място в клас RC5. Калин Стефанов е един от младите пилоти в българския автомобилен спорт. От планинския шампионат той участва предимно на домашното си състезание в Раховец. Иначе се състезава в надпревари по затворен маршрут и писта, Билан Челендж България и шампионата по Гимхана.
Петър Христозов от АСК Стара Загора с Citroen Saxo завърши на трето място в клас RC5. През 2016 година той участваше само в шампионата по затворен маршрут, но през 2017 реши да се пробва и в планинския шампионат. През 2015 година Георги Кузев направи пълен сезон в планинския шампионат и стана вице-шампион в клас RC4. Миналата година той участва само в планинско Диамо Благоевград, но вече се състезаваше в друг клас RC5. На планинско Ораховец Лясковец 2017 той успя да се пребори за второто място в клас RC5. Отново победител в клас RC5 стана Павлин Русев от сливенския клуб Скорпион с Citroen Saxo. Това бе и четвъртата поредна победа за Павлин през този сезон. Русев стана шампион в този клас за 2016 година и по всичко личи, че той ще успее да защити титлата си и през този състезателен сезон. Победители в клас RC5 на планинско Раховец-Лясковец 2017 станаха: първи – Павлин Русев от АСК Скорпион, втори – Георги Кузев от АСК Рангелов Моторспорт и трети – Петър Христозов от АСК Стара Загора. Петима бяха участниците в клас HC5. На пета позиция в класа завърши младия пилот Искрен Пондев от Плевен Racing Team с Peugeot 106. Миналата година Искрен стана вице-шампион в клас HC5 и направи своя дебют като навигатор в шампионата по рали спринт. Само 2 седмици по-рано Стефан Стефанов от Тара Моторспорт участва в рали спринт Дряново 2017, пилотирайки Тойота Селика. В планинския шампионат Стефан отново се върна към своя автомобил ВАЗ-2105. На планинско Раховец-Лясковец той се класира на четвърто място в клас HC5. Велизар Добрев от видинския клуб Жико Моторспорт с ВАЗ-2101 зае трета позиция в клас HC5. Във временното годишно класиране Велизар заема втора позиция и има еднакъв брой точки с Искрен Пондев. Втори в клас HC5 стана Кирил Стаматов от Елена Тим Бургас с Peugeot 106. Кирил е един от най-редовните участници в състезанията по планинско изкачване с автомобили, но за съжаление това беше неговия едва втори старт през този сезон. Четвърта поредна победа в клас HC5 и за Пламен Шенков от бургаския клуб Вромос с ВАЗ-2107. Пламен има пълен актив от 100 точки във временното годишно класиране и дава много сериозна заявка за шампионската титла в клас HC5 в края на годината. На планинско Раховец-Лясковец 2017 победители в клас HC5 станаха: първи – Пламен Шенков от Вромос Жекен, втори – Кирил Стаматов от Елена Тим Бургас, трети – Велизар Добрев от Жико Моторспорт. Участниците в клас RC4 бяха най-многобройни на планинско Раховец-Лясковец. В този клас се състезаваха 7 пилота. Тук последен в редицата остана Петър Бочков от Булсин с Citroen Saxo. Петър е дебютант в шампионата през тази година и това беше неговото едва второ състезание. Състезателят на Вромос Жекен Петър Бакалов с Рено Клио е вице-шампион в клас RC4 за 2016 година. По-слабо е участието му в тазгодишния шампионат, но до края на сезона все пак има още 2 състезания.
още един дебютант в това състезание. Това е Никола Мишев от MS Rally Team с Renault Clio. Той се класира на 5-то място в клас RC4. След като започна своята спортна кариера през 2016 година във варненския клуб Art Racing, Петър Обретенов през този сезон се състезава за новосъздадения тим Flat Out. На планинско Раховец Лясковец Обретенов се пребори за 4-та позиция в RC4. Красимир Кръстев от автомобилен спортен клуб Стари Столици с Peugeot 106 на планинско Раховец Лясковец се състезаваше в клас RC4, където успя да се пребори за 3-то място. По принцип Красимир се състезава в клас RC5 и е носител на бронзовото отличие в този клас в крайното годишно класиране за миналата година. След победата си в генералното класиране на Рали Спринт Дряново 2017, Динко Иванов от Стара Загора с Citroen C2 R2 се пребори за 2-то място в клас RC4. Младият пилот е доста бърз и постоянен в представянето си и взема и 2-та позиция във временното годишно класиране на този клас. Победител в клас RC4 стана Димитър Божилов от Дунев Рейсинг с Citroen Saxo. След 2 поредни шампионски титли в този клас, Божилов е на път да направи хет-трик. За сега той е безспорен водач в RC4 с актив от 86 точки. Победители в клас RC4 на планинско Раховец Лясковец 2017 станаха: първи Димитър Божилов от Дунев Рейсинг Тим, втори Динко Иванов от АСК Стара Загора и трети Красимир Кръстев от АСК Стари Столици. В клас HC4 имаше само 4 участника на планинско Раховец. Последен в този клас остана Михаил Боев от автомобилен спортен клуб Скорпион с ВАЗ 2108. Трети в клас HC4 се класира Велизар Ганев от русенския автомобилен спортен клуб Хобикар с Volkswagen Golf. Това беше първото състезание по планинско изкачване за Велизар през този сезон. Второто място в HC4 е за Искрен Веселинов, също от Хобикар с Honda Civic. Планинско Раховец Лясковец имаше достатъчно участници, пропорционално разпределени в класовете, за да могат всички пилоти да вземат пълния брой точки за годишното класиране. Победител в клас HC4 стана Александър Димитров с Citroen Saxo. До миналата година той се състезаваше за казанлъшкия клуб Evco Racing, но през 2017 се премести в софийския Jordan Racing Team. До този момент Димитров се движеше втори във временното годишно класиране. Тази победа никак не беше лесна. Той претърпя инцидент по време на тренировъчните маншове и се наложи цяла вечер с помощта на 4 свои колеги и приятели да поправят автомобила.
Въпреки това, освен победата в класа, Александър Димитров взе и 6-та позиция в генералното класиране. На планинско Раховец-Лясковец 2017 победители в клас HC4 станаха: първи Александър Димитров от Jordan Racing Team, втори Искрен Веселинов от Хобикар Русе, трети Велизар Ганев също от Хобикар. Последен от тримата завършили състезатели в клас RC3 стана Ростислав Петков от автомобилен спортен клуб Стари Столици с Honda Civic. Организаторите от Ether Racing също представиха нов състезател. Това е варненецът Тихомир Тенев с Peugeot 306. На първото си състезание той се класира на второ място в клас RC3. Победител в клас RC3 стана Росен Русев с Honda Civic. Варненецът през 2017 година премина от Одесос Рейсинг в шуменския клуб Стари Столици. Победители в клас RC3 на планинско Раховец-Лясковец 2017 станаха: първи Росен Русев от АСК Стари Столици, втори Тихомир Тенев от отбора на домакините Ether Racing и трети Ростислав Петков също от АСК Стари Столици. Стелиян Станчев от Евко Рейсинг Казанлък с Peugeot 306 се класира на четвърто място в клас HC3. В генералното класиране обаче той има доста по-слаб резултат от първите трима в този клас. В клас HC2 също имаше трима завършили участника. Тук на трето място завърши Николай Георгиев от Flatout с BMW M3. В генералното класиране на състезанието той е на 10-та позиция. Николай се състезава от тази година в националния шампионат по планинско изкачване и затворен маршрут и писта. Един от титулярите в отбора на Евко Рейсинг Казанлък, Стефан Георгиев с Ford Escort RS, се включи в националния шампионат по планинско изкачване с автомобили през 2017 едва от четвъртия му кръг – планинско Раховец-Лясковец. Причината за това е, че едва сега той успя да подготви своя автомобил. Стефан Георгиев стана втори в клас HC2 и пети в генералното класиране. Наистина уникален автомобил представи пред публиката Веселин Благов. Той се състезава в националния шампионат по автокрос в дивизия Супер Бъги, където е бил и шампион за 2004 година. Както споменахме в началото, сегашният автомобил, конструиран от Ангел Славков, е изцяло тръбна конструкция с централно разположен двигател. Понеже не е останало време за тестване, единственото желание на отбора бе Веселин Благов да финишира в това състезание. След отпадането на двамата фаворити в клас HC1, Илия Царски и Христо Манолов, Благов стана победител в този клас. В генералното класиране той обаче остана доста назад. Съвсем малко не достигна на Тодор Тодоров от отбора на домакините Ether Racing с Volkswagen Polo, за да се пребори за третото място в генералното класиране. Само 2 секунди и 37 стотни не достигнаха на Тодор, за да успее да се пребори с Косио Йорданов за третата позиция. В
крайна сметка Тодоров трябваше да се примири с третото място в клас HC3 и четвъртото в общото подреждане. На третото място на стълбичката на победителите в генералното класиране за първи път в своята кариера се качи Коси Йорданов от Евко Рейсинг Казанлък с Рено Меган. Йорданов стана и втори в клас HC3. Както вече споменахме, доста успорван беше двобоят между него и Тодор Тодоров. За много силното представяне на Косио говори и факта, че той остана само на 6 секунди от лидера в този клас Стефан Стоев. След състезанието Йорданов сподели, че има намерение да развива автомобила си и да притеснява Стоев в битки за първото място в клас HC3. Продължава победния марш към поредната шампионска титла в клас HC3 за Стефан Стоев от Ара Моторспорт с Honda Civic. Въпреки че той стана победител в класа си и се класира на второ място в генералното класиране на състезанието, Стоев се оплака, че автомобилът му не е бил в перфектната си форма. Габровец